Петокласници от 4-то основно училище Иван Вазов намериха дамски портфейл с голяма сума пари, документи, кредитни и дебитни карти. Без колебание те го занесли на директора на учебното заведение Бойка Сотирова. Притежателката на изгубената вещ е открита по документите. Оказало се, че е жена в пенсионна възраст, която изтеглила месечната си издръжка само преди няколко часа. Петокласниците с благородни сърца са Гюнан Хасанов, Мустафа Вейсалов и Сашко Райчев. Разказват, че отишли до магазинчето в близост до училището, за да си купят по нещо. Седнали на пейката и попаднали на находка. Имаше много пари вътре. 230 лева имаше. Ние какво направихме? Отидихме, давахме на фаргона парите първо, идвахме при директорката. Директорката каза да отиваме да вземем пак парите, да носим при директорката. Взехме парите и носихме при директорката, после отидихме да търсим жената. Търсихме жената и го носихме тук. И той взе парите и нас черпи. От първия път мислехме да ги вземем, но после Гюнан каза, нека да ги върнем на жената, която или мъжа. Може да има деца, които са болни. Искаш ли да вземеш парите? Не. Обясни ми защо. Защото жената може би има болно дете и може да нямат много пари. Може да са бедни. Може да са бедни и така. Това е едно добро дело. Как се почувства ти след като го направи? Хубаво, добре. Родителите на децата не са много имотни. Въпреки това, учениците връщат намерените средства без да се колебаят. Оказва се, че портфейлът е на жена в пенсионна възраст. Тя отишла до магазина и случайно го изтървала, като разбрала за случилото се, едва след като била потърсена от училището. Децата произхождат от бедни семейства, не са заможни и това ви казах, че първото, което им е минало през техните главички е да вземат парите и да си ги поделят, тъй като имат нужда от тях. Всъщност всеки има нужда, знаете, от пари, но са решили в крайна сметка да направят това добро дело. Само мога да кажа, че се гордеем с тези наши ученици, да продължават в същия дух, да бъдат така добри хора. Факт е, че все пак до някъде и семейната среда оказала голямо влияние с възпитанието, защото родителите също са изиграли своята важна роля да възпитат едни отговорни, добронамерени деца, които съответно знаят как да постъпат в един такъв момент. Щастливката почерпила децата с благородни сърца и поздравила техните учители за това, че уроците им по честност и достоинство са научени. Деца, ако намерите пари, трябва да ги върнете, и големи хора, и малки деца, дето учат. Ако намерят пари така, ако много пари, каквото и да е, трябва да ги върнат.